Здравейте, аз съм Анди и днес ще покажа няколко трикове в Майнкрафт. Така. Първият трик, извинете, тук бях направила една къща. Първият трик е свързан с животните. Ще ви покажа няколко неща за животни. Така, първо ще ви покажа как да си направите вълк. Тоест, куче от вълк. Взимате едно яйце и един кокъл. Трябва да направите ето такова нещо, от каквото искате купче, или малко по-голямо, за да ви е удобно. Здравейте, аз съм Габи и аз ще ви покажа някои трикове. Да. Не си копирам една от друга, просто да. Така, сложете вълка и тук трябва да ви изпишете. Когато го натиснете, ще видите, че кучето или както искате му казвайте, има каишка. Можем да го накарате да стане и да седне. Ето това, ето така се прави вълк. Сега ще го убия, за да ви покажа как да си направите котка. Хайде, Мари! Така, за да си направите котка, ще ви трябва яйце на оцелот и една риба. Ще ви се получи изчакайте само да го преместя. Ще ви се получи само с ето такава риба, иначе нямам. Сложете един оцелот. Излизат по 3, една майка и няколко бебета. И отново трябва да ви се получи тейм. Така. Винаги котката горе-долу не ми се получава. Добре, както при кучето, като натиснете тем, оцелот се превръща ето така. Нищо не стана. И защо ме бутат? Ужас. Така. Би трябвало като натиснете тем да се превърне на котка, но сега ще видя защо не става. Става ли? Да. Така, ето едното от малките оцелотчета ми се превърна в котка. И така се прави котка в Майнкрафт. Следващото нещо, което ще ви покажа, е как може да издигнете животни в небето. Вземете една въдица и хванете едно животно. Изчакайте, трябва да не се отдалечавам от къщата ми. Да фанем ето това прасе. Просто трябва да го ударите. След това се вдигнете на високо и натиснете отново фиш. Прасето ще се издигне и ще умре и замяна на това ще получите паржоли и ще използвате малко от въдицата ви. Аз съм на креатив, за да мога да ви покажа тези неща. Сега ще ви покажа някои неща. Ще ви покажа какво обича кравата да яде, кокошката, прасето и зака, който аз нямам, но ще ви кажа, както и овцата. Така. Сега. Трябват ми ето тези неща. Кравата и овцата се привличат с ето това нещо, което е като сено. Кравата много го обича и затова може нея да нахраните, но овцата, честно казвам, не знам. А пък патиците или кокошките се привличат с ето това, ето тези нещица, които може да си стопиете от трева и с тях може да направите ето това нещо, което привлича кравата и кравата и овцата. Така. Но прасето, не знам защо, но се привлича и много обича морков, както и зайците се привличат, но честно казвам, аз не знаех, че така се привлича. Това беше за животните. Сега ще ви покажа едно нещо, което се казва джумпър. Така, ще ви трябва бетрок,
който е от края. Също така ще ви трябва TNT, Redstone и всъщност няма да мога да ви покажа това нещо, защото нямам едно нещо, което е като килимче, което дава сигнал, но пък мога да ви покажа и други номера. Така, ще ви покажа как да си направите снежен пазител, както и нормалния. За нормалния ще ви трябва купчето сребро и тази тиква, нормалната или фенера. Направете едно тяло от сребърните купчета и сложете една от тиквите. Ето така изглежда снежния. Сега ще пусна един скелет, за да ви покажа. Ето така. Сега ще ви покажа снежния. Ще ви трябва сняг и отново някоя от тези тикви. Така. Направете, сложете две купчета по този начин и сложете глава. Ето. Тези са по-слаби, но това не е проблем. Но пък, ако си сложите и двете, сигурно ще намерите доста голяма купчина от снежни топки, но ще намерите нормалния пазител жив. И да. Сега ще ви покажа някои неща, които може да направите в къщата ви. Така, първото нещо е ето тази градинка. И сега ще ви покажа как се прави. Така, ще ви трябва гразбо, блок, т.е. трева. Ето това Wooden House. Не знам как се превежда на български, но дори да вземете от дървеното, пак ще работи. Също така ще ви трябва някакво семе и вода. Отидете на някакво място, може да и сложете малко трева. Ще ви покажа в малка версия. Пък трябва ето тук да направите. Да. Ето така трябва да го направите. Не е нужно, но аз така ще го направя, за да може да го разберете. Щупете най-средния, т.е. средния и сложете вода. Чакайте малко да го правя само. Така. След това вземете ето тази нещо като кирка, не знам. Нещо от оръжията е. Не знам как се превежда. Ето тук и ето там. Така. И сложете семената там, където сте го направили. И ето така се прави тази градинка. Сега ще ви покажа как да сложите цвете в саксия. Много е лесно. Ще ви трябва една ваза и някое цвете. Така. Тук е тъмно, затова ще влеза в къщата ми, за да виждате. Сложете една ваза и цвет. След това просто натиснете вазата и самото цвете ще отиде в вазата. И ето така се прави. И мисля, че това са някои. Ще ви покажа и още, но просто нямам истинската Майнкрафт. И ще направя клипче на таблета ми. Там имам истинската. И ще ви покажа някои неща за къщата. Сега ще ви покажа как изглежда къщата ми. Знам, че не се свързва, но просто искам. Чакайте, ще легна. Така в момента спя. Така, исках да е светло, за да мога да ви покажа. Така, сега ще скоча от балкона, за да мога да ви покажа. Ето тук е кучето ми. Ще го пусна. Изчакайте.
Така че той ще ме следва постоянно. Стани. Отдолу се вижда вода, понеже исках да я поставя под вода. Тоест над вода. Тук съм сложила малко цветя и една градинка. Ето, казах ви, че ще ме следва. Отварям вратите. На първия етаж, това ми е котката. Тук имам един чест и едно диванче. Това ми е кухнята. И да. Ето така. В момента ям ябълка и ако ме чувате, се съжалявам. Ето това е... тук седи моето куче, има цвете и табелка с името му. Едно столче с маса. Това всъщност е книга за омагьосване, обаче аз не мога да ви покажа как изглежда отвътре. Просто я слагам, за да мога да чета. Лего, два честа и книги. Ето тук имам едно балконче. Ето там в далечината може да видите Макдоналдс. Правя си, може би ще ви покажа, като го завърша. И ето там. Изчакайте само да се качи, ще ми е малко трудно с една ръка. Ето тук има един шезлонг с масичка и един басейн на най-горния. Сложила съм стъкло, за да може, ако вали, все пак отново да се къпя. Дори изкуствено и да. Виждахте? Котката ми в момента е седнала, но бих я пуснала. Всъщност кучето ми би трябвало да е седнало също, но в момента се обикаля някъде. И да... Това е къщата ми. Знаем, имах и други светове. В момента, както виждате, имам само един. Не знам защо, но изведнъж всичките ми светове се изтриха. И беше много странно, но в момента съм щастлива, защото имам готина къща, правя си Макдоналдс, път и така нататък. И да, това беше за днес. Чао!